Благодаря Ви, господин Председател. Уважаеми господин Министър, дами и господа народни представители! Моят въпрос е относно участието на военнослужещите от Българската армия в охраната на границите на Република България. И бързам веднага да кажа, господин Министър, че аз съм сред хората, които винаги са проявявали разбирането, че е правомерно и обосновано използването на военнослужащи от военните формирования на Българската армия в подкрепата на усилията по охраната и опазването на българската граница. Разбира се, правя оговорката при водещата роля на Министерството на вътрешните работи. И за това има достатъчно текстове, според мен, и в Закона за отбраната и въоръжените сили, и в дефинираните мисии на Българската армия, и съответно в промененото постановление на Министерски съвет, което определя стратегическите обекти и съответно свързаните с това дейности. Като държавната граница, нека да кажем за всички, е определена като част от критичната инфраструктура и съответно дейността по охраната и опазването като стратегическа дейност. Има различни форми на възможното участие на българските военнослужащи. Впрочем, като говорим за военнослужащи, нека да кажем, че България не е единствената страна, която използва или би използвала военнослужащи. И второ, че няма никакви възражения от Европейската комисия по отношение на националните мерки тогава, когато те включват използване на военни формирования. Но по отношение на различните форми на възможното участие, при разбирането, че българската армия притежава достатъчно способности и умения, все пак моят въпрос, господин министър, е насочен към това от кои формирования, на какъв принцип биха били определени военнослужащите, за да бъдат изпратени за участие в мерките по охрана на границата. И второ, предвижда ли се специализирано обучение, защото макар и с разбирането, че те притежават необходимите способности, е хубаво да има съответно специализирано обучение с оглед на тази специфична за българската армия дейност. Благодаря. Уважаеми господин председателстващ, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Найденов, очевидно е, че по отношение на участието на българската армия в охрана на нашите граници нямаме различия. В опит да се справят с бежанската вълна, редица европейски страни, както вече споменахте, се ангажираха да подпомогнат силите на реда при охраната на техните граници. В България Министерството на отбраната, респективно Българската армия, оказва помощ на МВР при охрана на държавната граница от месец април миналата година. В същото време, благодарение на изграденото защитно съоръжение, за което вие вече зададохте въпрос, в голяма степен се умяваме да не допуснем безконтролно навлизане на бежанци в страната и да предотвратим евентуална хуманитарна криза. Към момента, разбира се, военнослужащи са ангажирани с охраната на нашите граници. Във видовете въоръжени сили и във формированията, за които е предвидено да вземат участие, са разработени планове за оказване на помощ. Трябва да се има предвид, че в зависимост от изпълнените задачи, за които се иска съдействие от Главна дирекция Гранична полиция, могат да бъдат активирани различен брой военнослужащи относно и основно от формированията, разположени в близост до съответната граница, и това го правим, разбира се, с оглед да улесним както военнослужащите, така и да спестим известни средства. В плановете за оказване на помощ се посочва кои формирования и какви задачи трябва да бъдат изпълнени в конкретните региони. Конкретно на вашия въпрос. Предвидено е участието на 2-ра механизирана бригада, на 4-ти артилерийски полк, 55-ти инженерен полк, Центъра за подготовка на специалисти в град Сливен, 3-ти отделен механизиран батальон, формирование от 68-ма бригада специални сили, отделни формирования за осигуряване. Плановете, уважаеми господин Найденов, се изучават и усвояват от военнослужащите и се провеждат мероприятия, които да гарантират тяхното прилагане. Предвидените дейности при изпълнение на задачите от плановете не изискват особена специализирана подготовка. Определени са, разбира се, правила за действия, които ясно регламентират поведението на военнослужащи и използването на сила. Ако позволите само едно изречение, господин председателстващ, по мое разпореждане важно е да спомена това, особено внимание обърнато на правилата за хуманно отношение към бежанците. Благодаря. Благодаря. Благодаря ви, господин председателю. Господин министър, правилно отбелязвате и аз в
изявленията, които се правят и разбира се в действията, които се предприемат от вас като министър на отбраната, съзирам стъпки, които срещат и моето одобрение. Намирам, че високата степен на готовност, включително и изпреварваща преди да бъде поискано конкретното съдействие, е от изключителна необходимост, особено в този момент, когато продължаваме да оценяваме бежанската вълна като един от най-сериозните рискове пред нашата сигурност. Намирам, че е много добре, че са взети необходимите предварителни мерки по отношение на планирането и съответно по конкретното определяне на правила, които биха били използвани от страна на българските военнослужащи, ако се наложи тяхното участие, включително и в съвместни патрули с силите на Министерството на вътрешните работи. Разбира се, хубаво е да знаем, освен че има отделни планове на различните формирования, дали има като цяло план по отношение на начина, по който биха били използвани силите от различните военно формирования на българската армия, например актуализация на плановете на сухопътни войски или съответно на отделните формирования, доколкото тези неща не са били предварително планирани. Те се появяват сега и хубаво е да бъдат заложени като цяло в планирането при провеждането на обучение и съответно на учебния процес в рамките на българската армия. И второ, има страни, които вече провеждаха, и аз искам да попитам, предвижда ли се провеждане на практическото обучение и съответно оценка на прилагането на вече усвоеното като умение и съответно като практически действия. Например, по разпореждане на Генералния щаб на унгарската армия беше проведено цялостно учение с използване на военните формирования, които са предвидени да участват в охраната на границата на унгарската държава. Предвижда ли се нещо подобно? Това ще бъде един много сериозен тест, но който ще даде една по-добра представа за усвоените умения от страна на военнослужащите. Благодаря. Благодаря, господин Найденов.